Дами и господа, гледате Big Brother Most Wanted, където съквартирантите ни вече са готови сами да си надянат усмирителните ризи и да се молят на Big Brother за успокоителни. Опърничевата домакиня Луна не спира да водява всички на почивки. Връща се за малко до кораба майка Нордел, зарежда се с гениални идеи и продължава. Самата Мариела с удоволствие навива пружинките на Луна и я пуска срещу останалите като неуправляемо космическо торпедо. Бум! Мама из мама тъче лепкавите си пайжени на много станове. Но игричките й вече не са тайна за никого и самата тя се озова оплетена в жици. Ами така е в Big Brother. Който пуска интриги, му пуска ток по тялото. По-забавното е, че съквартирантите сами решават точно колко ток. А като знам какви ги наговори Мариела зад гърба на всички, сигурно ще светнат като коледна елха. Ден 9, 14 часа и 15 минути. През последните дни в къщата на Big Brother се наблюдава формирането на един странен тандем. Обединени от различни подбуди, супергероите Его Woman и Мама из мама все по-често прекарват времето си заедно, изолирани от останалите. Днес домакинката на къщата ще сподели с приятелката си по неволя последното си арт-творение. Авторска песен за любовта на живота й. Big Brother. Звездите питам, луната казва, обичай го, защото той е само твой. Новата ми песен сега. Който е писал тази песен, че му извинява. Обичай го, защото той е само твой. Когато не пее и твори, Луна има лична мисия да се грижи за хигиената и домакинската работа, което е почти невъзможна задача за ексцентричната фолк-легенда. За разлика от нея, падналия супергерой Go Go Girls плам се хвърля на пилона всеки път, щом зазвучи музика. Това обаче е само прикритие за истинската й същност и сега е време Зорница да получи своята тайна мисия. Зорница, цялата истина за теб е, че всъщност ти си супергероят Зори Белята. Зори Белята, слушай внимателно. Ти трябва да създадеш поредица от злополучия в къщата. Ти трябва да разсипваш, да изпускаш, да разливаш, да чупиш, да трушиш, да цапаш и да разхвърляш, така както само ти в цялата галактика можеш. Твоята мисия е да сътвориш колкото се може повече пакости и безпорядък, които Его Woman да трябва да почиства след теб. Погрежи се Его Woman да не може да си поеме дъх и хубавичко да се потруди с метлата и парцала. От този момент до края на вашата мисия. Зори Белята, твоята мисия започва веднага. Ще чакам и да потанцувам малко после. Айде, благодаря, чао. Поставям, момиче. Пашунка искаш? Ето, чакам сол. А обикновено сол имаме ли? Заповядай. Чай да не се скараме, мерси. Защо? Защото като се вземе, нали, това поверие, че като се вземе сол от ръка на ръка. Вече е късно, нали? Вече е късно. Аз не вярвам на такива неща, ти. Аз вярвам, аз съм много суеверна. Не бива да вярваш на такива неща. Какво направи? Като дирта Тя знае много, вече не обичам да ме хвалят и обичам да ми говорят гърни работи. Може да си сипам.
всичко. Обичам, за теб живея и твоето нежно сладко име на сън шептя. Много готино, много. Ох, топло ми е. Страхотно. Тя си раздава. Кой го служи то Боб тук? Това е направо вече... То ще трябва смисъл. Бутнах Боба без да искам, сори. Някой ще ли да даде Боб? Не. Много се извинявам, Биг Брадър. Превъзбудих се. 16 часа и 8 минути. Поразиите на Зори Белята са вече факт. Само за час палавата старлетка създаде купища работа за ленивата домакинка, която дори не си спомня, че има работа за вършене. Слава Богу, на помощ долита Супер Ганю, за да й припомни за всичките й задължения. Ела трябваше. Чакай, как беше? Екулман, извинявай, Биг Брадър, бърках. Забравих въобще за Ганю и за... и прочие. Сега ще карат нещо да им слугуваш. Като идваш насам, моля те, ако не ти е проблем, да неси ми една газирана вода. Айде. След малко идвам. Добре, мерси. Кажете кой какво ще пие. Нека всички да пием тренира по да нещо. метне Боба, да изчисти, да сипа по едно питие. Сега, какво искате да пиете? Аз искам кафенци с малко уиски. Светле, ще пиеш ли също? Докато сме на... Напредно кафе. Сега аз не разбирам алкохола, обаче да знаеш. Ай, ти нали? Отдели, от кое? Какво се чу? Абе, защо чупи? Кой го щупи той нещо, Не, аз без искам ме извикаха за танците, без искам я бутнах, сори. Ама някой ще си нареже краката тук. Ама някой явно прави някакви неща, всичко да седи в недобра позиция. Ама вие сте да може... пияни, искате да почват да продължавате да пиете ли? Не мога да разбера. Защо ще коментира кой кога ще пие? Не мога да разбера това, бе. Откъде на къде? Стига коментари, бе. Его турба. Така мразя псевдоморалисти. Псевдо. Знаеш какво са направили? Какво? Изтрушили са чаши в кухнята. Да. И то най-красивите чаши за вино. И сега почват от бутилките директно. Ама ядат чашите ли? Какво? Щупили са ги долу и казват, че ти си ги щупила. Така. Не съм виждала такова Не си ли? нещо. Ма Да това взема да си е. се връщам да гледам. Защото и това ще ми Не, за първи така под кукуроса ги кажи, бе, как може да я тук замезвайте с чашите, как може такова нещо? Вие мъже ли сте? Всеки истински мъж, ако не изяде поне една чаша в живота си, какъв мъж е? Какво да кажа? Всеки истински мъж пие и яде чаши. Какви са тия бабишки истории? Вие глупаци Той ли не е сте? мъж първото, което е. Ма нищо бе, да се почувства, бе. Да се почувства Ма така. той е безчувствен. Това е добре. Егото. Да го направя. Егото му. Давай. Сега тая мама го играе, а тя играе двойна игра, не знам дали съм след... Хора, мислете, Мама е влачета. тук мислете, нищо не е Това каквото двойна изглежда. игра, че си лежат в калуша и това е, бе. Тя играе двойна игра тази. Тук оправиш нещата или пак ще се върнеш? Оправи на време. Ма вие стъклата сте започнали да ги ядете, ми се струва. Не дай да коментираш, ма. Его турба.
Чувала съм, че хеви металите замезват с това големите мъже. Да ви е сладко и ви нося поредния литър алкохол. На здраве! Приятен ден! Кафето оправи и пепелника изчисти. По-тихо, по-тихо. Кафето оправи, защото ще се върнеш сега бързо като... Биг Брадър трябва да се намеси в този Който си момент. дошла. Биг Брадър, Тя не изпълнява, тя вреди тук на погледни хората. какво става. Донесаха ни, това е подигравка. Не, това наистина не е изпълнение на мисли. Не, това специално... Боб. Не. Просто да, Биг Брадър трябва да ни ощетиш там мисли и каквото такова. Тя просто трябва да легне и една жена, която е под кокороса. Да, се пречи приятелка. Кокороса се пречи бая. приятелка. Да ги натири. Някакви саботажи. Да. 100%. 16 часа и 54 минути. Взаимната изгода от приятелството на Мариела и Луна ги прави все по-близки. Готвачката вижда плацдарм за развихряне на стратегиите си, а Луна винаги е отворена към добри идеи, особено ако са насочени срещу враговете й. Много ми хареса твоята идея. За чашите, да. Само ми кажи, ако се провикне пак супер гано, как да му отговоря, за да мога да се защитя. И ми си длъжна нещо повече да правиш. Да. Оправи сутринта леглата. Да. Шкафчета. Сготвила съм. Мия чисти. Биг Брадър да рече, че много ги глиза. На него трябва да му асистираш от всичко, защото той е хандикап. Да. И това е. Да. Планът на мама измама за отказ от допълнително изпълнение на мисията веднага се загнезди в съзнанието на Луна. Еголоман само това и чакаше и още в ранна вечер се оттегли в щаб-квартирата си, оставяйки тонове мръсотия и гладни съквартиранти след себе си. Но гладен супер Ганьо намръсно не стои. Еголман. Еголман. Какво става? Нямаме къде идем. Какво да направя? Толкова много. Що те правиш? Що се правиш на луда? Чакай, че да сме готови. Какво правите? За тебе си мисля, нямаме къде идем. Как? Има пържоли? За всичко свърши. Що ги много правиш хора тези работи сега? Що говори, брат? Еголман, айде. Биг Брадър ли ни вика? Ми да, мисията е. За това не съм чула. Сигурно спиш, айде. Какви са тия работи, бе? Биг Брадър нищо не е казал. Йоу, ако ви питах, Биг Брадър е казал да дойде, защото иначе излагах, иначе нямаше да дойде. Чухте? Направиш да ядем, да изчисти тия бокуци тук. Кой ще го прави това тук? Сега ще видите ви какво ще стане. Сега ще ви дам едни бани и едни мисии на всички. Смятате ли си нещо? Така, кой се е къпал в банята ми без разрешение? Кой е влизал в женската баня? Питам. Кой е влизал? Аз. Кой? Аз. Така, той е Боб навънка. Ти. Така, не, това ви е вечерята. Ти си уволнена отдавна. Ще видиш ти кой е уволнен. Ти само мълчи. Уволнена си. Че са ти преброени часовете. Още малко ще те потърпя. Ще дам аз на тебе един зелен костюм и един простоти. Уволнена си. Биг Брадър, дали ние сега, след като тя абдикира... Сега, дайте да почувствим къща, да живеем. Няма, чакайте да кажа кого. Кой каже? Това ни е шеф. Послушайте ме. Няма в такава коча да Послушайте ме, хора. Значи тази жена Тя абдикирала. отказва от своите задължения. И аз няма да живея с лични. Уволнена и ние ще почистим тук всичко. Половин час имате да изчистите Боба отвън. А ако не го изчистим, какво ще стане? Имате половин час да си изчистите Боба. Ама аз питам, ако не го изчистим, какво ще стане? 25 минути. Какво ще стане? Ама какво ще стане, ако не го изчистим? Ще видите какво ще стане. Хайде, искаме да видим.
Добре. Искате да видите, нали? Да. Засичайте, колега. Нали имаш голям репертуар? До 5 минути. Аз от такива работи не разбирам. Ще едете боб и трева. Ето ви закуска, обяд и вечер. Ето тук. Ето тук. Ще чакаш да се подигравате с храната. Ще чакаш закуска, бягай. Гади идиотите.